Здрасти, аз съм Мими. Сега, днес ще ви покажа моите кукли Monster High. Ето, това е Франки. Ето е Франки. Сега ще ви представя любимата ми кукла. Само да я правя. А тя е ето тази. Погледнете. Това е Russell Girl. Сега. Тя има и крила. Всичко. Всъщност, любимата кукла, която имам аз, по принцип обичам всички кукли от Monster High, защото все пак са чудовища. Сега, малко да се реша. Ето. Франки оседнала, за това е така. Хорошо го е право. И Venus McCoy от колета. Хорошо го е. Ето я и Venus McCoy трябва в средата. Винаги. Venus McCoy има животинце. Има и чанта, обаче забравих при баба ми. Има и дневник. Добре, Russell Girl има дневник. Така. Има дневник. Има коса. Има животинче. Ето го. Има крила отзад. Ето ги крилата. Чантичка също има. Така. Има и четка, да не забравим. Сега съм го сложа. Има и четче. Така. Ето е Франки. Тя има дневник. Ето. Има четчица. Има четчица, има... Има чантичка. Има и животинче. Малко трудно го слагаме, но... падна. И колко да направя. Ето ги. И това бяха моите 3 кукли Monster High. Искам да ви разкажа нещо. Значи, аз по принцип не съм... Аз съм фенка на Monster High, голямо е то, ама това не е от значение колко кукли имам или нещо подобно. Аз имам 3 кукли, може да имам 3 кукли, може да имам 12 кукли, това не е от значение според мен. И така, представям ви моите кукли Monster High и мисля, че записа ми трябва да свършва, затова... Чао!